Камене. Ще имитирам Спаска и Астана за Раса и нещо направил нещо. Да. Днеска сряда. Тук да се седеш! Иванчо! Я стане! Ух! Виж. Това е кошмар. О, виж. Топ. Виж какво стана. Виж. О, леле. Ми това после в неделя си всичко с... Какво? Манте! Може ли да имитираме Паска? Спас, нали? Батко. Чакай. Може да е след една. Виж, камене. Днеска марише. Илау. И камен седи. Да, Илау. Сряда, Иванк. Тук? Да.